И така, твой ден продължава, уважаеми зрители. На политическия терен днес стъпваме с журналистите Юри Велев и Асен Генов, водещ на Контракоментар. Юри Велев е тук при мен в студиото, а Асен Генов е на пряката на линия. Здравейте на вас, господин Генов. Добър ден. Чудесно ви чувам. Добре. Имаме на лице листите, господа. Какво ви прави впечатление? Има ли нещо, което наблюдавате по-различно, по-интересно, любопитно в този сблъсък за вота на всички нас като избиратели? Господин Велев. Да. Ако сравняваме с изборите, които бяха преди 4 месеца, през юни, има някои съществени разлики. В ГЕРБ виждаме засилено присъствие на, т.е. за първи път присъствие на мажоритарно избраните кметове, популярните кметове по места. Всъщност в ГЕРБ и във Възраждане сякаш промените прямо преди 4 месеца са най-малко. Във Възраждане няма почти никакви промени. Но в ППДБ виждаме така блести липсата на Христо Иванов. Как виждате тази липса да блести? По какво го усещате това нещо? Усеща се по така, той имаше силно присъствие в публичното пространство. Така, авторитетна, уважавана личност. Сега го няма. Отсъства и от публичното пространство, доколкото забелязваме. Интересно няма го, защо. Да. Но големите промени са всъщност в БСП и в ДПС. Има такъв народ, също няма разлики. В ДПС, знаем, имаме ДПС, Пеевски, ДПС, Доган. И в БСП имаме, той вече нямаме, не БСП, на Корнелия Нинова. Това са доста съществени разлики спрямо преди 4, за 4 месеца, които се случиха. Добре, господин Генов, вие какво виждате в листите? Коя бихте откроили? Аз ще се опитам да, може би, пак да нарисувам цялостната картина, така както аз я виждам. Няколко основни проблема не са решени. Със сигурност не е решен и не чухме, не видяхме отговор на въпроса как точно се подреждат тези листи. Тоест, кои кандидати вземат съответно гарантирано избираемите в първите 1, 2, 3 места според тежестта на съответната партия. И това е валидно за всяка една партия без изключение, което пък оставя съмнението, че крайна сметка става дума за някакви вътрешнопартийни, не винаги видими, по-скоро по правило невидими, и оттам и съмненията за това доколко те са обективни и честни спрямо избирателите процедури, по които се редат листите. Другия важен въпрос, който не намери отговор отново, струва ми се, това е нечестния подход спрямо избирателите, водачите на листите, генералите, партийните генерали, така наречени, да се окопаят в окопите и да вземат отново водещите места в две листи, максималният брой, който закона позволява, от една страна. От друга страна пък, ако се върнем пак конкретно към проблемите в една от политическите формации, помним какво стана в Продължаване на промяната Демократична България. Там имаше напрежение малко преди крайния срок да изтече за регистрация на партиите, за регистрация на листите, свързан именно с процедурата. А именно вътрешнопартийни избори или вътрешнокоалиционни избори, така наречените праймарис, процедура, която би дала възможност на избирателите да в крайна сметка да се запознаят, да видят на място, на терен тези, които ще се борят за техния глас. И нечестно е и по отношение на една друга, според мен, нормална практика, която можем да наблюдаваме в други страни. Аз често съм давал примера с Германия, например, където за да се издигнеш до високо ниво в партийната йерархия, да вземеш водеща избираема позиция в листата, упростявам и говоря с българската политическа терминология, трябва да започнеш с първите партийните организации на най-ниско ниво, квартала, в който живееш. Оттам вече растеш нагоре, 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 печелиш доверие и в крайна сметка можеш да стигнеш дори до позицията на водещ кандидат или шпицен кандидат, нали, за дадени конкретни избори. Били те европейски парламентарни или национални парламентарни избори. На всичките тези въпроси ние не намираме отговор и ако завърша отговор на вашия въпрос с това, че в крайна сметка ощетените, струва ми се, са именно най-вече Продължаваме промяната Демократична България, една от съставните части, виждаме крещящ дисбаланс в полза на една от партиите в тази коалиция, спрямо тотално така, 80%, мисля, че беше съотношението
на избираеми позиции за едната партия спрямо останалите. Да, дайте с имена обаче да говорим, за да подредим картината и в умовете на нашите зрители, в тяхното съзнание. А коя е за вас партията в тази коалиция ППДБ с най-голямо преимущество? Аз не съм адвокат в никакъв случай на една или друга формация политическа. Аз имам своите убеждения и те са извън смисъла и целта на този разговор. Това, което виждаме всички, да, ние в листите. Категорично, да. Категорично видяхме усилия на Да България да минат през, да прекарат коалицията през такива предварителни избори, вътрешно коалиционни избори, и видяхме и виждаме в момента в сегашните листи, че техните кандидати, струва ми се, са в крещящо малцинство и на крайно неизбираеми позиции. Разбира се, те вземат защитната позиция, говоря за кандидатите, издигнати от Да България и от ДСБ, вероятно също биха се включили в този разказ. Видите ли, преференциите ще разместят листите. Да, но ако отчетем спецификата на българския избирателен закон, изборния кодекс, първите места са гарантирани. Изключително трудно и не бих казал, че е възможно в българската политическа реалност някой от 7, 8, 6 и надолу места да се качи, да избута, да, да избута до 2, 3 и дори да измести, ако щете, в едни по почти утопични виждания и разбирания, да измести първия. И в Да България, и в, прощавайте, и в Продължаваме промяната и Демократична България, както и в ГЕРБ, виждаме знаковите лица, тези, които нарекох генерали, да водят две листи на две места в страната, което пък повдига въпроса доколко ефективни ще са те в изборната кампания и как ще успеят да покрият, отново образно казано, два избирателни района. А за ДПС и Българската социалистическа партия, там пък изобщо, струва ми се, не можем да говорим за някаква здрава логика в това, което се случва през двете ДПС-та, съответно около Доган и Делян Пеевски, и в БСП с техните вътрешнопартийни проблеми, които пък според мен поставят партията пред изключителен риск. Видяхме лявото обединение, за което говорят социалистите в момента, най-общо казано социалистите. Няколко пъти са го играли този сценарий по време на избори и няколко пъти не са постигли резултатите, които иначе заявяват и декларират, че ще постигнат. Тоест висок резултат и така нататък. Прав е Асен Генов. Абсолютно. Тия партийни драми, които наблюдаваме, те според мен са функция, както винаги, от тая двойственост, фалшива двойственост на системата на избор в България. Гласуваме за партии, затова тук са партийните драми. Всъщност, по време на кампания винаги се изтласкват личности, мажоритарни. В крайна сметка, обаче, гласуваме за партии, личностите няма значение. В същото време, това, което наблюдаваме, са навсякъде междуличностни битки. И в този смисъл, по-добре, разбира се, системата да е чисто мажоритарна. Връщам ви на Продължавам промяната Демократична България, защото в така своя анализ господин Генов сподели, че Да България са малцинство с оглед на листите. Всички общо взето анализираме фактите. Мисълта ми, че не е в сферата на спекулациите. Това вече е факт. Виждаме го по съотношението на листите. Чудя се обаче дали пък това няма да има от полза в момента след изборите, ако влезем в хипотезата отново нисък резултат на коалицията и отново стигане до решението дали да продължат заедно или не. Тоест пред избирателите си Да България да кажат да, но цялата отговорност беше на другите формации, ние нямаше какво да направим, затова сега излизаме от коалицията. Чисто имиджово за техния имидж, авторитет пред избирателя, дали пък това не е по-добрия вариант да са малцинство? Може и да е по-добрия. Въпросът е дали е по-добрия за държавата. Вижте, тук в България има едно бягане от отговорност. Аз да цитирам тук Иван Кръстев, който е известен политолог. Той определя феномена като замразена демокрация. И аз съм съгласен абсолютно. Това, което виждаме, е една демокрация, която някакси е на пауза. Натиснате бутон на пауза. Тя е така от няколко години. Избори след избори, служебни правителства, и всичко е на пауза. И то не е само български феномен, както казва Кръстев. То е, виждаме го и във Франция, ще го видим и в Германия. Страха от репресивни режими доведе до депресивна демокрация. И в този смисъл, затова и никой не иска да поеме отговорност, защото живеем в такава епоха, в която се сглобява нещо, прави се някаква сглобка. Във Франция, между другото, също е сглобка. И след това някакси се мъчат тази сглобка да оцелее. И след тези избори, вероятно, ще видим същите.
Господин Генов, вие какво мислите по отношение на отговорността и позицията на Да, България? Дали пък няма да им се окаже коза в някакъв момент след изборите това? Въпросът с малцинството и мнозинството в парламента, а и оттам подкрепата, неподкрепата и ефективните опозиционни действия срещу правителството, защото в крайна сметка срещу легитимното правителство, с легитимни политически средства имам предвид, разбира се, в крайна сметка се свежда до отново тема, която аз нееднократно съм повдигал и няма да се умра да я повдигам, темата с идеите. Виждам, че в момента в тази кампания темата за съдебната реформа сякаш минава на заден план. Не е водеща, струва ми се. Изобщо дори извън разговорите, да, извън разговорите за евентуалния избор на нов главен прокурор от легитимния или нелегитимния Висш съдебен съвет и евентуално последвалите от това възможни нови конфигурации и мнозинства в парламента, колкото и кратък живот да му остава. Идеи да са изключително важни и в крайна сметка, ако и тази кампания се сведе до така доста крайното противопоставяне и не без основание, аз абсолютно разбирам мотивите на политиците, независимо от коя посока гледаме към политическия разговор в България, да са агресивни, вербално агресивни срещу своите опоненти, но това далеч не е достатъчно. Отново ще кажа, струва ми се начина, по който би трябвало да се стремат да спечелят сърцата на избирателите, е единствено начина, по който те ще ги накарат отново да мечтаят, да виждат през тях България, в която те бих искали да живеят сега, след една година, след 4 години и евентуално ако се борят за втори мандат. Това не го виждаме в тази кампания, уви. Отново виждаме така фокуса насочен към една или друга личност от политическия естаблишмент у нас и останалите, които са срещу него, те се реализират в политическия разговор именно през тоталното отрицание, а не през опита да, пак ще се повторя, да дадат на хората възможност да мечтаят за България, в която искат да живеят, а не България, която ще бъде, примерно, място, на което те се прибират една, две или три седмици по време на почивката от други държави, които са по-свободни и по-богати и които гарантират и им дават възможност да живеят и да работят по-достойно и естествено да се чувстват по-нормални хора, да го кажем господин така. Господин Генов, последен въпрос към вас и ви пускам от ефир. Не знам дали гледахте или и сте имали възможността да видите разговорите ни от кулуарите, но по мое мнение доста горещи бяха тези разговори и те по-скоро за мен чисто журналистически предвещават една кампания. И любопитно ми е каква кампания очаквате да видите вие. На 27-ми сега в петък тя стартира един месец. Аз не обичам да правя такива предвиждания, примерно ще има ли компромати по време на тази кампания или нещо подобно, но отново ще повторя, виждаме кампания с посланията, които вече сме чували. Аз съм впечатлен, че толкова години след достатъчно ясните политически, а оттам и икономически, а възможно и криминални спорове и сюжети, които се развиха около начина, по който ГЕРБ дълги години облепваше жилищните блокове в България с стиропор, кампания от страна на ГЕРБ, фокусирана върху санирането, както те го наричат, въпреки че саниране далеч не е това и всеки архитект среднограмотен може да обясни какво точно означава саниране на старо многоетажно жилище, панелно особено. От друга страна пък виждаме от страна на, да речем, един от вашите събеседници, госпожа Бориславова, отново акцента беше върху процедурата, но с оговорката, че нека да видим, може би в новия парламент, новото мнозинство ще предприеме някакви действия да успори действията на Висшия съдебен съвет по избор на главен прокурор. Това ни връща в същия този цикъл на избори и политическо говорене, на който сме свидетели вече 7 пъти подред. И най-притеснителното може би, и с това завършим отговора, най-притеснителното може би е това, че отново в тази изборна кампания вече се гледа към следващата предизборна кампания, която може би ще последва незабавно след формирането, конституирането на 51-то Народно събрание на републиката. Това са все притеснителни неща и пак липсата на идеи, липсата на политически тези, които да накарат хората да мечтаят за България, в която искат да живеят след една, 4 или 10 години, е основният проблем, който ще изиграе, струва ми се, лоша шега и по време на тази кампания. Ще видим още от същото, струва ми се, на 27 октомври през нощта, когато обявят резултатите. И деня за размисъл ще бъде отново на следващия ден след изборите, а не годините или месеците, или седмицата преди това, или дори деня преди изборите. Благодаря ви, господин Генов. Асен Генов, водещ на контракоментар в ефира на Твоя ден. Господин Велев, с вас да завършим. Вашия прочит на предстоящата кампания, какъв би бил?
от сега погледнато? Един умен човек беше казал, че изборите трябва да се игра на шах, а не празнуване на Свети Валентин. В смисъл, като гласуваш, да гласуваш като стратегически избор, че правиш нещо за бъдещия си живот и за бъдещето на децата си, а не да се обясняваш в любов или в омраза на някого. У нас обаче, не само у нас, а и изборите в щатите вероятно ще са с много валентинки. Пак ще гласуваме като за Свети Валентин и накрая може да получим вместо Свети Валентин Хелоуин. Това бих казал. Интересно, интересна заигравка. Да, ще ви покажем и след 27 октомври, за да видим дали ще празнуваме Хелоуин или ще се размина тази ваша прогноза. Исках да ви попитам по-скоро клоните към шансовете за още избори или все пак имате някакъв процент надежда за мнозинство в 51-я парламент? Има надежда за мнозинство, но всяка прогноза сега е отговора на този въпрос е все едно да отговоря на въпроса прав ли е DJ Мартин да пусне или да не пусне на Джокович нещо. Мисля, отговора толкова е абсурдно всичко, че отговора е 42, както е в една прочута книга. Добре, благодаря ви още веднъж и на вас. Юрий Велев, заместник главен редактор на 24 часа в ефира на Твоя ден. Продължаваме с една реклама, уважаеми зрители. Останете с нас до 12. Thank you.